Днес екипът на Код Хелт е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife за иновативните методи на лечение, за екипа от професионалисти и за спокойната и уютна обстановка, в която да излекуваме тялото и душата си, ще ви разкажем сега. Намирам се в компанията на Людмила Данова, терапевт-масажист. Здравейте, много ми е приятно да съм при вас. Както анонсирах, вие сте терапевт-масажист. Най-вероятно през цялата ви кариера сте се срещали с хора с всестранни проблеми, които вие да лекувате, помагате. Но в момента сме на едно малко нетрадиционно място, не до масажната маса, а сякаш сме до подводницата на капитан Немо. Къде се намираме? Това е по-съвременен вариант, но е подводницата на капитан Немо. В момента се намираме в отделението за криотерапия и барокамерата е зад мен. Тя е за 10 човека. Моята задача днес е да обясня малко по-подробно как тези две терапии влияят върху спортисти. Тъй като част от нашите задачи в медицинския център е да помагаме за възстановяването на спортисти и също така в процеса им на подготовка за тежки състезания. Насочени са тези две терапии както към високите спортни постижения, така и към хора, които се занимават активно със спорт, особено с тежки физически тренировки. Какво правят? Ще започна с криокамерата. Подлагането за около 2 минути на екстремно ниски температури, минус 120 горе-долу. О, сериозна температура! Тази температура, всъщност, вижте, рецепторите усещат горе-долу между 20 и 40, минус 20 и минус 40. Така че над това те няма да усетят дали е минус 60 или е минус 120. Не е толкова неприятно като усещане, ако не сте мокър. Тогава се получава замръзване. Но ползата вече от криотерапията за спортисти. Свиването на съдовете по време на терапията кара тялото да организира абсолютно всички ресурси и когато излезете от криокамерата, започва активно активизиране на всички процеси в човешкото тяло. В този момент кръвта се пренасочва и то много към мускулите и достига до места, където обикновено даже не успява да достигне в нормалното ни състояние. Започват активни регенеративни процеси. Много интересно е, че се наблюдава повишено отделяне на протеини, които са противовъзпалителни. По тази причина, затова е толкова ефикасно при спортисти и се ползва криотерапията, защото всъщност това, което се получава е, че имаме намаляване на болката, намаляване на възпаленията при спортисти, по-бързо възстановяване след травми. Извинявайте, да, че ви прекъсвам. Колко по-бързо може да се възстанови един спортист след травма, ако използва криокамерата и колко често трябва да използва? Така, криокамера сама по себе си една процедура няма да има такъв ефект. Трябва да се направи поне 10, пакет от 10 на процедури, то най-добре е да са всеки ден. Много елитни спортисти всъщност в целия свят имат даже криокамери в домовете си, най-елитните. Те ги ползват точно преди тренировка, веднага след тренировка. Няма противопоказания за това. Но изключително бързо се повлиява травматизъм и новите спортни постижения и специално възстановяването след тежки физически натоварвания. Сега, барокамерата най-добре всъщност те действат в комбинация. Когато се комбинират, барокамерата това е под налягане дишане на чист кислород, който достига до абсолютно всяка клетка в човешкото тяло. Насищането с кислород автоматично активира много процеси на възстановяване, на регенерация отново и по този начин повлиява много спортните постижения. В предварителния разговор вие ми споменахте, че усещането е сякаш се намираме на колко метра под морското равнище. За да има терапевтичен ефект, установено е, че трябва да потапянето да бъде на около 13 метра дълбочина. В момента ще си говорим за Exilis, молекулярен радиочастотен апарат. Звучи ми много сложно като космически кораб, но вие ще ми разкажете какво представлява апарата Exilis. Това е апарат, който е насочен, има две основни насоки.
Едната е естетичната част и другата част е интимното здраве. Сега, в момента ще насоча своето внимание повече към естетичното въздействие, тъй като уникалното при този апарат специално е това, че комбинира едновременно радиочастота и ултразвук. Комбинираното си действие само радиочастотата, която предизвиква затопляне в подкожния слой, тя стимулира колагена, производство на нов колаген и следователно има изключителен ефект върху повдигането на отпуснати участъци на кожата, на контурите. Може нашите накрайници позволяват да се работи както лице, така и тяло и имаме достъп до многото трудно достъпни в това отношение зони. Другото специфично, специално вече за Exilisa е това, че има вградена система за охлаждане. И това вече е голямото предимство. Тъй като все пак се получава едно затопляне, например, за тяло, за да се получи този ефект, който търсим, радиочастотата, регенериращ ефект, нали, и увеличаване производството на колаген, всъщност температурата под кожата достига до 40-45 градуса. Но на повърхността клиента усеща само едно затопляне. И когато датчиците установят повишаване на температурата, автоматично се включва охлаждане, което улеснява нас като оператори на тази машина да следим, за да не се получат изгаряни. Така и много по-добре действа психологически и на клиентите, защото се чувстват много комфортно на тези процедури и част от притесненията им за топлината отпадат. Намираме се в приятната компания на Силвия Радкова, гримьор и козметик в медицински център OxyLife. Здравей, много ми е приятно да сме при теб. Здравей на мен. Ще си говорим чисто по-женски за проблемите, които се случват може би на всяка от нас. Капиляри, разширени вени, акне, различни белези, пигментни петна. Какви са процедурите, които предлагате в медицински център OxyLife в тази насока? Така, това са най-модерните апарати в момента в Европа и в САЩ. Последен писък на технологията. В България мисля, че са единствените тук. В нашия медицински център. Този апарат е лазерна система, която третира петна, капиляри, разширени вени, помага за премахването на акне, средно до умерено, не тежка форма. Редуцира трайно окосмяването в малки зони и има също естетични процедури, които са много, нямат странични ефекти и така да се каже, може да ги вместите в обедната си почивка, защото нямат видими странични ефекти и са много препоръчителни за кожата, изглаждат всички несъвършенства, тя засиява, подмладява се и ефектът е страхотен. Ако говорим за акнето, много често дамите сега по време на COVID също се заговори, че от носенето на маски, употребата на прекалено много дезинфектанти се появи особен вид акне по лицето. Това акне може ли да се третира с този апарат и колко време, колко процедури ни трябват, за да постигнем желания ефект? Може, разбира се, даже перфектно за третиране на пост-COVID проблем акне. В зависимост от състоянието на самото акне, може би от 4 до 6 процедури е окей.